Да свърши, моля да свърши работа. Чай газ, бе! Ай, чао, чао. Те готова, на джип устрошил нещо, да му го правим от завода. Тома му казах името и веднага ми се обаси. Това си вика, учи. О, вика, ти е прави ли брат, прави ли брат? Викам, прави брат, ти си седи дома. Ай! Модерни пастири с колелета. Иначе като се запълва същия пастакъл. Това направи, бъде. Бъде. Аре бе! Хайде! Ай, слази долу! Ай! Уме гледаш, биче! Та глава да го трябва да паси. Ето ги снега вече. Е тук, горе по планините. А ние сме по едно от тетата. А не, чакай, може... Сега ще видим какво беше. Чакай да се сети гора. А не, влизам и при дърветата. Ама май подсичам. Трябва да тръгнем за... Дали да се качваме на Закирици и да слезнем от там. Но... Къде кажеш? Или да фанем към... Към раздела. Към Кръстопут и оттам да слезнем от Кръстопут. Бело зелено червено, но бело червено зелено. Не
Który tu kot Sasiu ma noc tu? Który zabiwaj? Шесте метър, къде седи на края на... Що не го видяхме? Защото от другата страна каштанска, да видя дали има вода. Защото сещаш, че за уни... Това е на Самоковски, бе. Първи снег. Сито, първи сняг. Там топливо, не готово. Да. Допустим, а преди сладкото е, после трябва да черпиш. Да го пробваме, да го пробваме. Това, когато си уръжали сухо, беше едно отрезвен. Иконите са наметкани. Енче не му пука. Да, от тия пачки са сурдрави, бе, са строчни забите. Thank you.
Дай горе, бе. Ма сега защо се ядосваш, бе? А? Нали си уж добро?